Здравейте, аз съм Снежана Ташева и днес по изключение няма да говоря за книги, а ще говоря за ваксината ми AstraZeneca, от която получих втора доза вчера, точно преди 24 часа. А защо се ваксинирам? Защото искам да се предпазя от вируса и да предпазя и хората около мен, и защото нямам никакво желание да боледувам от коронавирус. Какви бяха страничните ефекти? Ами, лека температура, треска, болка в мускулите и като се събудих, главоболие. Също така се бях и изпотила. Първия път, след първата доза страничните ми ефекти бяха доста по-силни, но горе-долу същите. Трябваше да взема парацетамол, сега не съм вземала парацетамол. Защо съм се вакцинирала точно с AstraZeneca? Защото това имаше. Мисля, че е твърде рано, за да правим разлика между ваксините, поне до дозовите. Всички вършат работа, с всяка от тях е по-добре, отколкото без ваксина. И така, пазете се и се вакцинирайте. Чао, чао!